Българският евродепутат предложи на Евросъюза да разкритикува Турция в доклада за напредъка и към членство в общността. Повод за това стана скандала с изявлението на турския премиер Ердоган за Тракия. Припомням ви, Ердоган е заявил на предизборна кампания, че части от суверенните територии на редица балкански страни, цитирам, имат по-различен от общоприятия политически смисъл. Сред тях споменава и Кърджали. Точният превод на части от изявлението на премиера на Турция на български език, направен от журналистката Нихал Юзерган, включва: "Ние не правим никаква разлика, нито отделяме нашите братя в Тракия, които възприемаме като част от нас." И продължава: "Силна Тракия означава по-голямо доближаване на Турция до европейските стандарти и развитието на братските отношения на Балканите." Продължението, извадено от общия текст на речта на Ердоган, имаше особено силен отглас в балканските страни. Тракия за нас същевременно означава Солун, Гюмурджина, Ксанти. Тракия означава Делиормана, Кърджали, Вардар. Ако отидем по-назад, означава Скопие, Прищина, Призрен, Сараево. Именно този пасаж от речта на министър-председателят на Република Турция предизвика острата, включително и дипломатическа реакция на съседните страни. И думите на самия премиер на Турция не са били предадени правилно. Точният превод на части от изявлението на премиера на Турция на български език, направен от журналистката Нихал Юзерган, включва: "Ние не правим никаква разлика, нито отделяме нашите братя в Тракия, които възприемаме като част от нас." Тракия за нас същевременно означава Солун, Гюмурджина, Ксанти. Тракия означава Делиормана, Кърджали, Вардар. Ако отидем по-назад, означава Скопие, Прищина, Призрен, Сараево. Вие защо искате още джамии? Искаме, защото сме много народ. Само тук не е, в цяла Турция. В Турция са много повече. Турция какво общо има тук с България? Общо е една религия, един Коран. Вие имате достатъчно много джамии, а говорите и за Турция. Ще идват още мюсюлмани от Турция или какво? Не сме казали, че ще идват, но викаме, че имаме там подкрепата. Едно време, като водим танка, имаше мрежа. Голяма, не може да съмнение. Турците що ги пущат? Те трябва да ги спрат. Сигурно не могат. Не могат. Не можем. Никой ще ги спрем пък. Турците. Те там, тяната граница, дето им минават там, те трябва да ги спрат. Те не могат. Те ги пущат, вземат им парите на хората, пущат ги така на геотери. Каналджиите имате предвид? А турската полиция защо не ги спира? Не да ги знам. Те не ги пущат. Те ги пущат сигурно така. А турската полиция защо не ги спира? Не да ги знам. Те не ги пущат. Те ги пущат сигурно така. А турската полиция защо не ги спира? Не да ги знам. Те не ги пущат. Те ги пущат сигурно така. Забеляза се втора група. Отиваме на самата Бразда. На гранична пирамида номер 255. Бурма. Нашите граничари са успяли да блокират имигрантите още на турска територия. Това са 12 души от Бирма, които не успяват да преминат нелегално в България. Нелегалните имигранти от Бирма бяха блокирани на самата гранична Бразда в турска територия и останаха там до ранните сутрешни часове. В очакване на турските власти, въпреки че са информирани, никой не се появява. Турция също така не приема обратно и тези имигранти, преминали вече в българска територия. Агресивната културна и духовна инвазия, която Анкара води у нас, продължава да се материализира с престъпното съгласие на народните управници. В сценария за духовна ерозия на българската държава по-късно се включи и турският президент Абдулах Гюл. По време на посещението си в Хитрино, държавният глава откри паметник. Същите тези колеги бяха подложени на брутално унижение от турските служби за сигурност. По тяхно искане българските журналисти бяха принудени да паркират колите си извън пределите на стария град Плиска и да извървят в жегата разстояние от 1 километър, за да отразят посещението на Гюл в музея. Родните журналисти обаче не бяха допуснати да снимат в сградата, докато за турските им колеги нямаше никакви забрани и ограничения.
caminin içinde veriyor. Наглостта и безочието на турската държава стигнаха до там, че в състава на официалната президентска делегация бе включен шпионинът Осман Калъч. Възпитаник на духовното училище Нювап в Шумен, през 50-те години на миналия век той е осъден у нас за доказан шпионаж в полза на турците. Покрай президента се навърташе и бившият ни посланик в Турция Бранимир Младенов, който на миналите парламентарни избори направи доста услуги на турската държава, за което бе отстранен от дипломатическия пост от Народното ни събрание. Сега обаче той е на много по-добре платен пост в турския завод Алкомет. Изселническата организация Бултюрк, чието център е в Истанбул, издига турчин за кандидат-президент на България. Е водещата новина днес в кърджалийските интернет сайтове. Председателят на организацията Рафет Мурат заявил, че за сега предпочитат да не оповестяват името на кандидата. Причината е, че все още обсъждали предложението с различни политически партии и формации в България. На въпрос дали кандидат с турско име може да спечели в надпреварата за президент в България, Мурат заявил, че това е едно демократично състезание и те ще участват в него без значение дали техният кандидат ще спечели или не. Новината предизвика доста гневни коментари. Според хората, намеренията на Бултюрк са нечувана наглост. Крайно време е Турция да спре да се бърка в държавата ни, казват хората. И питат дали южната ни съседка би допуснала българин в политическия си живот. Хората са на мнение, че Турция ще продължи да ни се меси, докато нашите политици се държат безумно и безотговорно. Бултюрк е създадена през 2003 година. Има представителства в Истанбул, Бурса, Измир, Анкара и други градове, където живеят изселници. Но в България тази организация нашумя единствено с скандалната анкета, която се проведе сред мюсюлманите в страната ни. В тази анкета имаше доста провокативни въпроси към националната ни сигурност и българския суверенитет, свързани, например, с искането да бъдат възстановени имената на турски език на градовете и местностите, където има смесено население, засилване на влиянието на Турция спрямо мюсюлманите в България, както и въвеждането на турски език като задължителен в българските училища. Чуди се, че има доста хора, които не знаят как живеем ние в провинцията. Ето и онази вечер в сеизмограф се нахвърлиха жените срещу представителя на Атака. Мила госпожо, аз съм на 83 години човек и слушам всеки ден да се говори против българите, от турци и цигани. Винаги съм гласувал за БСП, но в предишните избори гласувах за Атака. В селото, в което живея, имаше най-много комунисти, но последния път за очудване бюлетините бяха за Атака. Но ние не сме виновни за всичко това отгоре. В клуба на БСП отишъл турчин и казал: вие сте на чужда територия. Никой не отговорил, за да не излязат те виновни, защото цялото управление в Омуртаг е турско. На пазара циганин продава нещо и вика на цигани и турци по толкова, на българи 2 пъти по-скъпо. Качвам се на автобуса за града и пътниците само турци. Имаше едно място. Седнах, но чувам туркинята да казва: не мога да стоя близо до Геур. Това е обида за мен. Имаше хора, повечето млади. Гледаха, но се стискаха от смях. Шофьорът беше турчин. Кондукторката също. Помолих я да направи забележка. Тя направи и онази жена спря. Поплаках си и това беше. Всичко в селото е в турски ръце. Кметът ми каза: и писма да пишеш, полза няма. 2 година не дава дърва за зимът. Циганите секат от нашите гори и после ни продават нашите дърва. Пишем писмо до общината. Отговор няма. Не можеш да влезеш да се оплачеш. Имам син с висше образование. 16 години е без работа. Деля с него пенсията от 160 лева. Ако иска някоя работа, ще трябва да стане член на ДПС. Има такива случаи. Гладно не се стои. Ще ви моля само, пазете в тайна името ми, защото може и да не усъмна.
Потърпевшото момче се казва Николай Василев и е в стрес от случилото се. Той разказва как 8-те момчета нахълтват в стаята му в пансиона и започват да се заяждат, като го наричат няколко пъти гяур. Момчето запазва хладнокръвие, културно ги кара да напуснат стаята, бабаитите отказват да напуснат и се нахвърлят с юмруци върху Николай. Нанасят му множество удари по лицето и тялото. Боят беше с юмруци, с крака, не се сетиха да използват други предмети, нали? Как те наричаха? Наричаха ме георин няколко пъти и друг път са ме наричали така, като си мисля, че не разбирам за какво става въпрос. В общежитието на гимназията по икономика преобладават ученици от турски происход. Това им дава надмощие и те непрекъснато унижават и подиграват българите. Там споделя Николай. Упражнява се натиск върху първокурсниците от български происход от страна на турците, които са по-големи. Ако такъв натиск бъде упражнен от българин върху техните, така да се каже, веднага ще последва вендета. След нанесения му побой Николай веднага е прегледан от съдебен лекар. Установени са множество леки телесни повреди, най-вече по лицето и клепачите. Обръща се и към полицията. Няма да оставя нещата така, казва Николай. Това се случи и аз ще търся правата. Ще ги съдя за етническа дискриминация, което ще е прецедент. Българин да съди в собствената си държава за етническа дискриминация хора, които би трябвало да са малцинство. Според помощник директорката на гимназията, побойниците ще бъдат наказани. Лично моето мнение е да бъдат предложени за отстраняване от пансиона. За пострадалия Николай обаче това не е достатъчно. Не може в собствената си държава да се чувстваш като малцинство и да няма кой да те защити, казва още той. Тук го е владяла Турция. Турция го е владяла. Как не го е владяла? Ти при мен немало. Турция го е владяла. След това други хащи на България, айде. Вие не можете да се оправите, дошли сте тук да снимате интервю. Защо да дали на вие и ние? Ами защото вие българите и ние мюсюлманите. Езика ми е турски и съм турчин и ислямската религия изпълнявам. А откъде сте дошли? От Турция ли? Аз съм си от тук, ама съм научил турски. Няма българи мюсюлмани. Как помагате? Какви сте? Те са мюсюлмани. Те са мюсюлмани от начало. Те са мюсюлмани. Преди 1100 години. Не са мюсюлмани, те са по-мухамеданчени. Няма такова нещо, това не е верно. Те са приели само доброволно, както... Ама защо говорите сега, като не знаете? Ние като цяло сме помаци. Това го казвам смело. Народност и религия са две различни неща. Това трябва да знае от всеки човек. Ти щом приемаш исляма, трябва да приемеш и народността. Ти как се самоопределяш? Аз съм муслиманин и я. Мюсюлманин, ама като това е по вероизповедание, а по националност, по етнос как? Аз съм турчин. Турчин. Турчин се намира. Турчин си? Да. Документиран турчин. Родопите си отиват неумолимо от България. Това е страшното. Един от механизмите за дестабилизиране на нашата страна е турцизирането на българо-мухамеданите. В началото на 20 век сред тях текат опасни за експанзионистичната политика на Анкара процеси. През 1912 година започва масовото им покръстване. За около половин година 200 000 българо-мухамедани приемат наново вярата на дедите си. Както основателно отбелязват редица изследователи, това е велик национален акт. Уви, само след няколко години е погребан от късогледата и безотговорна политика на доктор Васил Радославов и ръководената от него либерална партия. Заради конюнктурни политически сметки и гласовете на неколцина турскоязични депутати, той анулира покръстването и възстановява турско-арабските имена на българо-мухамеданите. Турските правителства винаги са били особено чувствителни към процесите сред българо-мухамеданите. Затова Анкара изгражда широка мрежа от организации с благовидни имена, чиято основна цел е турцизиране на това население.
В Шумен се създава духовното училище Нювап, където преподават история на Османската империя. Разбира се, в нарушение на тогавашните български закони. Днес обаче средното общообразователно духовно училище Нювап е легализирано с утвърден учебен план от Министерството на образованието и науката. Училищната сграда се намира срещу най-големия ислямски храм в България – Шериф Хамил Паша, известен с името Тумбул джамия, заради тумбестата форма на купола. В училището, върху чиято фасада стои табела с надпис на български и турски език, има мъжки и женски паралелки. В тях, освен турци, учат и българо-мухамедани. Те идват предимно от бедни райони, привлечени от пълния пансион и безплатните екскурзии до Турция, които училището им осигурява. Една от целите на тези екскурзии е да се възпита у децата любов и привързаност към югоизточната ни съседка. И как разбра за това училище? Братовчетка ми завърши тук и от нея разбрах. Знаех за това училище преди да дойда тук. Доволна ли си? Да, доволна съм. Да, какво ви осигуряват? Закуска, обяд, вечеря, място където да останем, всичко безплатно. Как реши да се запишеш тук в това училище? Аз как разбра за него? Видях от телевизора. Научих от телевизора, че учат и момичета и реших да дойда тук. По коя телевизия го видя? BTV, май беше. Всичко си имаме, пансион, обяд, вечеря, закуска. А някъде на екскурзия водят ли? Да, пролета в Турция ни водят. За колко време ходите на екскурзия в Турция? 40 дена. И какво правите там? Разглеждате за Аз още не съм ходила. За първа година съм тук и те ходиха. Другите ученици ходиха и там учат духовните предмети понякога и разхождат цялата Турция. Разхождат ги там и прекарват чудесно. Там посетихме различни музеи, забележителности и всякакви други така. В Анкара сме ходили още, в Дианета и там ми хареса. Бая се разкарахме. В Текирда бяхме, Истанбул бяхме, Бурса бяхме, Улда бяхме, Чанаккале бяхме. Безплатна ли беше? Да, безплатно беше, всичко безплатно беше. Освен изучаването на духовни предмети, свързани с Корана, в училището се преподава и турски език. Така българо-мухамеданчетата, без да знаят и дума турски, го усвояват. Поредното средство на Анкара за отродяване на това население. Българки има ли тук, които да учат? Българки няма. Помаци, всякакви там, българки не, защото турски трудно е. Затова. А учите турски? Да, учим. Колко часа седмично? 2 часа турски. А помакините как се оправят с турски? Те не знаят турски, те са българки мюсюлманки. Разбират и турски. Не много, пак разбират. Турските ученици, туркините им помагат. Те се справят, разбират турски, обаче не могат да го говорят. Мисля, с турски произход, нали? Да. А българи има ли тук, които учат? Българи мюсюлмани, имам предвид помаци. Няма, помаци има, да, помаци има. Помаци има, в нашия клас имаме, в Родопския край са и бая са. Ти във вашия клас колко помаци имате? 4 помаци имаме. 4, откъде са? От Родопския край са там, от Велик. Да, да, оттам са, да, оттам са. Да. Предимно там са. И те как се операт с турски? На български. Превеждаме им, да, на тях. Превеждаме, които преподават турските учители. Превеждаме, иначе няма как. А те учат турски заедно с вас? Да, заедно с нас. Колко часа седмично ви имате в 12 клас турски? Турски 2 часа имаме, турски език. Български? 3 часа имаме. Освен образованието, в масираната пропаганда на турския национализъм у нас се включват и един куп печатни издания. Сред тях е и появилият се в началото на 90-те години вестник Заман. Той е седмично издание с протурска ориентация и представя в най-благоприятна светлина политиката на Анкара. Отпечатва се едновременно на турски и български език. Вестникът се рекламира с специални листовки, поставени върху джамиите. Към масираната турска пропаганда се присъединява и така наречената Асоциация за култура и солидарност на родопските турци, каквито исторически не съществуват. Още през 1972 година тя разпространява серия издания, отпечатвани в Истанбул.
В тях се фалшифицира историята за произхода на българо-мухамеданите и се внушава идеята за турския им корен. Ето какво пише в тези публикации, предназначени за българо-мухамеданското население. Помаците са чистокръвен турски елемент, появили се, създали се от определени куманно-турски племена, останали на Балканите. Родопските помаци са чистокръвни турци. Помаците турци са се заселили в Родопите преди османските турци и като по-стари заселници са оказвали помощ на тях. Както вчера, така и днес, всеки помак е съзнателен враг на българите и славяните. Помашко-турския диалект не е под влиянието на българския или друг славянски диалект. От какъвто аспект да вземете този проблем, Турция е абсолютен покровител и настойник на помаците турци в Родопите. И тази дълго насаждана омраза през годините избива днес в агресия срещу християните. По телевизия и аз тук категорично го казахте. Го казахте, цигането и помаците и турците да ги няма. Това са пълни глупости. Не е пълни глупости, ние го гледаме всякога. Само ще ми ние го гледаме всякога. И слушаме само за 5 минути. Няма какво да ви слушаме. Тук жените могат ли да говорят? Точно така. Кое? Жените могат ли да говорят? Нямаш право на глас, чули сте. Нямат право. Нямат право на глас. Снимайте, не ме снимайте. Давайте си камерата на някъде. Според някои местни жители от село Рибново, всеки, който изповядва исляма, трябва да носи турско име. Това е поредното доказателство за антибългарската политика на бившия ни поробител. Религията да се отъждестви с етноса. Щом си мюсюлманин, следователно си турчин. Турската пропаганда и манипулация сред това население е стигнала до там, че собствените ни сънародници българо-мухамедани в собствената ни страна да ни наричат каури, т.е. геури. Как няма да си върне името? Съброиш мюсюлмани с каурско име, дали? Каурско име? Каурско е я, да не е турско. Каури? Няма да ми викаш в собствената ми държава. Това приятел е ясно. Това още е в България. Иди по-навътре, ще говориш. Дай по-навътре. Защо да не говоря? Показаното до тук е само част от цялостната стратегия за промиване на мозъците на мюсюлманите в България. И ако тази стратегия днес не намира достоен български противник, то в далечната 1937 година срещу нея се изправя създадената от българо-мухамедани в Смолян дружба Родина. Пореден изблик на народностния дух и защитна реакция срещу новото потурчване на българо-мухамеданите. Влиянието на Родина се разширява в Смолянско, Девинско, Златоградско, Ардинско. За няколко години 80 000 човека от централните Родопи възстановяват българските си имена, без пряката намеса на властите. Тежък удар за Анкара е пълната подкрепа на родинското движение от страна на местното мюсюлманско духовенство. Ето редове от два забележителни документа. Окръжно номер 283 на Смолянския околийски мюфтия. 30 април 1942 година. Тъй като нямаме никакви пречки за приобщаване към българската народност, принадлежността ни към която никой не може да отрече, намирам за полезно и от общ интерес на всички ни да се пресече веднъж завинаги пътят на всякакви противонационални останки и заблуди. Заради това и тъй като се излагаме най-много с небългарските си имена, то нареждам енорийските имами в околията да разгласят и препрочетат на всички енорияши да регистрират от сега нататък новородените си деца само с български имена. За всяко отклонение от настоящето ще държа отговорен всеки по-отделно провинил се имам, а същевременно моля всички власти да не допущат в бъдеще да се регистрират в общинските регистри инородни и чужди имена по отношение на българи мухамедани, с което ще се излекува една рана, останала от черното ни 5-вековно робство.
Заповед номер 64 на Ардинското околийско мюфтийство, 1940 година. Подчинените ми във верско отношение българи и мухамедани, подбуждани и заблуждавани от врагове на българската държава и българската ни народност, поддържат носенето на останалите от робството облекла – фесове, кюляфи, фереджета, була и други. Същите едновременно с това продължават да употребяват чужди поздрави и изрази, а жените български мухамеданки поддържат просташкия навик да бягат и да се крият от всеки срещнат човек. Наложително да се вземат сериозни мерки, поради което заповядвам българите от мухамеданско вероизповедание в околията ми да се откажат веднъж завинаги и хвърлят до сега носените от тях фесове, кюляфи или други чужди шапки, като заменят същите с българската народна шапка, като гугла, каскет или мека шапка. Българските мухамеданки да захвърлят фереджетата и да възприемат свободно ходене по улиците, облечени с обикновени рокли или палта, като цялото им лице бъде открито, за да видят света, както всички хора по земята. Турцизирането на българо-мухамеданите е съществен елемент от плана Баязид II, многопосочната стратегия на Турция за дестабилизиране на България от началото на 20 век до днес. Тази стратегия включва масирана пропаганда за промиване мозъците на мюсюлманите, осъществявана от печатни издания. Сред тях са тиражирани едновременно на турски и български език вестник Заман и изданията на Асоциацията за култура и солидарност на родопските турци. Тези материали, отпечатани в Истанбул, насаждат омраза към българите християни. Цитирам: „Както вчера, така и днес, всеки помак е съзнателен враг на българите и славяните“. Да направя всичко възможно, за да може у помаците да се изгради турско самосъзнание. Те са хора изключително предани на своята религия и вярващи, че са турци. Аз съм длъжен да ги изуча на турски език и да ги приобщя към турската нация. За осъществяването на тази своя мисия, Движението за права и свободи оказва пряко съдействие за създаването на десетки мюсюлмански училища у нас. Освен училището в Шумен, сред тях е и средното общообразователно ислямско училище за момчета в Момчилград, в което учат и българо-мухамедани. Филиал на училището в Момчилград има в село Рогозче. Там учат само момичета. То се помещава на втория етаж в сградата на светското училище Христо Смирненски. Видно от обявата на входа, мюсюлманското училище и тук, и в Момчилград привлича възпитаниците си с безплатна храна и общежитие, безплатен курс по арабски език и Коран, безплатни компютърни курсове, ученически чанти и учебни принадлежности, всяко лято лагер екскурзия до Турция, безплатни кандидат-студентски курсове. Училището се спонсорира от фондация Дианет, Република Турция. Приемът е след 8 клас и курсът на обучение е 4 годишен. Изучаването на турски език е задължително и за българо-мухамеданките, и за туркините. Очевидно, религиозните занимания се политизират, като се рекламират партии, и то не коя да е, а Движението за права и свободи, чието календар е поставен на видно място в класната стая. Вероятно преподавателите не намират нищо нередно в това да се прави политическа пропаганда в учебно заведение. Този факт би убедил и най-големия скептик относно влиянието на ДПС над подобни училища. В много села в джамиите се провеждат курсове по наизустяване на Корана. Такъв курс има в джамията в село Чепинци, където населението е изцяло българо-мухамеданско, но учениците не учат Корана на български език. Връх Свобода се намира в сърцето на Родопите.
Свидетел на много героични битки по време на турското робство, мястото е известно сред родопчани като върхът на легендарния родопски герой Момчил Войвода. Шепа фанатици преди години решават да подменят историята ни и чрез имената на завоевателите главорези. По ирония на съдбата, през 1991 година върхът е закупен от мюфтийството в община Баните, 13 декара и 700 метра за по 50 стотинки на квадратен метър. Това става с помощта на ДПС и е покровителствано лично от нейния лидер Ахмед Доган. И сега на върха, където е имало тракийско светилище, паметник на културата и се намира паметната плоча на Момчил юнак, е изграден от тюрбе с празен гроб на Енихан Баба, османски военначалник, избил над 100 000 души и насилствено ислямизирал населението на Родопите през 14 век. Нещо повече, всяка година по това време в подножието на българския връх се колят кочове и се правят турски сборища. И вече вместо българската народна песен се чува воят на ходжите. На тези събирания идват предимно мюсюлмани, подлъгани от щедрите обещания и лъжите на ДПС. Идват и християни от любопитство. Но и едните и другите си нямат и понятие за истината около връх Свобода. Защо сте тук днес? На пиене и на ядене. А какво всъщност знаете за Енихан Баба? Че е връх. Какво знаете всъщност за Енихан Баба? Почти нищо. Той всъщност е един от поробителите на Родопите. Знаете ли го това? Да. Ти защо си днес тук? Аз не знам. Идваме на това, на горе на Илхана. Да, това е и за молитвата, да са живи и здрави. А кой всъщност е Енихан Баба? Ами тя няма това, молитвата, четем. И тя не е Коран. Знаете ли всъщност кой е Енихан Баба? Не го знаем. Ами случайно съм тук и много ми е приятно. Местността е прекрасна, повода е хубав. Хранят се хора, мисля, че се върши нещо много хубаво. Кой всъщност е Енихан Баба, знаете ли? Това не знам. Не знам това. Ами това е един от поробителите на Родопите. От поробителите на Родопите. Това е жалко. Това е жалко, да. Ние сме изпълнители на мюсюлманската вяра. Добре. Вие сте изпълнители на мюсюлманската вяра. Обаче живеете в България, а този човек, на когото се кланете, е поробителят на Родопите. Не е верно. Не е верно. Не е поробител. Какво знаеш за Енихан Баба? Не мога да кажа нищо, детрия съм от Баните, не съм чувал за него. За сметка на това, местните ходжи са инструктирани да манипулират населението и да го държат в подчинение с страх и заплахи. Ще подпалят този народ да стане от Косово. Бетарден Бетев. Да. Защото нашия народ, като се дигне, няма да оставя един паметник техния църква. Да знаем. Ще подпалят този народ да стане от Косово. Бетарден Бетев. Да. Защото нашия народ, като се дигне, няма да оставя един паметник техния църква. Да знаем. Поругаването на Родопите и умишленото изкривяване на българската история е дългогодишен стремеж на ДПС и Турция. Допускането им от страна на управляващите пък е огромен срам за българския народ. Доживяхме пред очите ни в сърцето на Родопа да има мавзолей в чест на нашия поробител. Родопските войводи ще се обърнат в гробовете си, коментират хората. Здравейте, господин Басалов от град Добрич. Слушам ви. Аз бих искал да обърна внимание доколко България в определени райони пази суверенитета си. Говорим за Североизточна България, говорим за Родопите и говорим в тия анклави с изключително смесено циганско население, което в момента е подложено на масова туркизация, т.е. чрез исляма, чрез ислямизиране. Абсолютно, да. Това е процес, който тече вече толкова години и той е организиран и той е от външни сили. С помощта на Движението за права и свободи. И тъй като то се вижда вече с просто око това нещо и ние го дишаме това нещо, говорим за Търговище, Разград, да не изброя абсолютно всички градчета и селца, където просто не се говори български, мисля, че българска музика, там България отдавна и няма. И въпросът е следния. Колко и кога българските институции, правоохранителни, като в момента ДАНС и другите служби, които занимават, колко
разработки имат в тази държава? Колко агенти са изобличени, които работят против националната сигурност? И нещо повече. Когато отстраниха депутатите, които служили на Българска държавна сигурност като посланици, аз питам, колко чужди агента, които са в българските институции, служат и продават интереси ни ежедневно и се отчитат и репортуват, даже им се плаща там, са изобличени от българските специални служби. Има ли такъв прецедент? Това ме е интересно да науча. Близо 500 декара пловдивска земя е предвидена за строеж на луксозно еврейско селище, устроено инфраструктурно, снабдено с здравни заведения и магазини. Проектът има дългогодишна история, която още преди години еврейски гражданин закупува чрез подставени лица в България част от земята около околовръстния път на Пловдив, спортния комплекс Гребна база и зона А от промишлена станция Юг. Целите на сделката са подчинени на нуждите на обитателите на бъдещия независимо обособен еврейски град. Това разкри гостът в студиото на дискусионно студио Николай Смолев, бивш кмет на Пловдив в периода 1990-1991 година и бивш управител на ВиК Пловдив, уволнен от поста си заради отказ в качеството си на управител да издаде разрешително за строеж на въпросното селище. Острото ми възразяване за тази дейност на цялата политическа система в България да се създаде някакви такива анклави в нарушение на закона се обърна срещу мене и аз бях преследван в продължение на 7-8 години заради моята гражданска позиция. Новият собственик на пловдивската земя е израелският гражданин Джозеф Бозенштайн, който се здобива с имота, законово регламентиран като публична държавна собственост чрез строителните предприемачи Димитър и Мирослав Язови. Редица правителства и представители на местната власт подкрепят сделката, противоречаща на конституционни и европейски рамки. Нещо повече, изготвен е скъпоструващ проект за използване на водите на река Въча за нуждите на водоснабдяването на Пловдив в името на безпроблемното устройство на еврейското селище. За съжаление, подобни противоконституционни и антибългарски сделки не са прецедент. Практиката да се изкупува земя за изграждането на луксозни комплекси за чужди граждани е позната в редица български градове като Банско, София, Разлог, Кърджали и Стара Загора. Северното Черноморие се продава на руснаци. Югоизточна България или вече югоизостанала, югозападна, югоизоставена България, там се настаняват трайно турски фирми. В Родопите от години. Югозападна България, част от нея отиват за израелски фирми, друга част вече знаем, че косовари има. Сега и за северо-западнала България ще се настанят. И китайците, като Мирослав Найденов обеща по-миналата седмица, че китайски бизнесмени ще инвестират в българска земя в Видинския край. Към този момент обаче няма политическа воля за спазване на българското и европейското законодателство и прекратяване на поетапното изкупване на българска територия. А се създават благоприятни инфраструктурни условия, като строежа на магистрали, за да се изпълнят исканията на всички псевдоинвеститори в България, работещи за интересите на чужди държави. Продължаваме с още от изненадващата визита на премиера Бойко Борисов в Турция. Българският министър-председател и турският му колега Реджеп Ердоган са уговорили на работна среща посещението на турския лидер в България през есента на тази година. То ще затвърди политическите позиции на Турция в България като част от така наречената политика на две държави с едно правителство, която югоизточната ни съседка налага у нас. Дни след посещението на турския президент Гюл в България, по време на което той получи недвусмислена подкрепа на българския премиер Борисов, независимо от интересите на България, премиерът на Турция Реджеп Ердоган посрещна Борисов в работната си резиденция в двореца Долмабахче. По време на срещата за кратко са допуснати само турски медии, а след нея не са дадени изявления на нито една от двете страни. Първите мъже на България и Турция са ръкостискали приятелски продължително време, след което са провели разговор в работния офис на турския премиер. Последвал е работен обяд заедно с придружаващите ги делегации. От турска страна на него са присъствали вице-премиерът Бекир Бозда и финансовият министър Мехмет Шимшек. А от българска финансовият министър Дянков, министърът на културата Вежди Рашидов и отцепилият се от парламентарната група на ДПС Касим Дал, спряган за новият политически лобист на Турция в България след Ахмед Доган. Борисов и Ердоган са уговорили посещението в България на турският премиер в началото на септември тази година, когато се очаква да бъде проведено първото заседание на така нареченото смесено правителство. Визитата на Ердоган ще осигури на ГЕРБ гласове от електората на ДПС в навечерието на предстоящите президентски и местни избори. А въпросното заседание, част от турската политика, две държави с едно правителство, ще гарантира политическите, икономически и религиозни интереси на Турция в България.
Местният учител Недим Таламанов признава, че животът в някои семейства е застинал в 18 век. Или ако се ходи тук до най-близкия град, да, има някои къщи, които не искат да внасят телевизия заради това, че религията не го позволява. Има такива къщи. Има хора, които, ако даже не знаят какво е компютър, има хора, които никой не са сядали да се хранят на маса. Хранят се на земята, както през 18 век. Тук религия и политика са едно и също. А политиците умело се възползват от вярата на хората. Доказаха го последните парламентарни избори преди 2 години. Тогава местните ни разказаха, че са гласували под клетва. Вървят с Корана в ръка и селото и карат хората от къща на къща да се закълнат, че ще гласуват за ДПС, защото ако не е ДПС, ще има нов възродителен процес. Тук наново ще се свалят шалвари, наново ще се сменят имена. Фаим Иса е имам на Рибново и като духовен водач на селото ни посрещна така. Не се занимавайте да смени. Моля да се искаме да питаме нещо важно. Пак в Рибново по същото време кметът на община Гърмен Ахмед Башев се кандидатира за мажоритарен кандидат на ДПС. Тук той се приема като национален герой след акцията на ДАНС, при която беше арестуван заради обвиненията в разпространение на радикален ислям. Датата на ареста му, 16 март, се чества като национален празник. Всеки може да отиде да закачи един плакат на джамията. Джамиите, които са на територията на Гоце Делчевски район, са официално офиси на ДПС. Там се развива политика и всички се гласуват чинно за ДПС и така нататък. На всички джамии бяха облепени с лидерите на ДПС и това нещо продължава. Хората казаха 3 март за Родопите и очакваха да се случи някаква надежда да почне друга промяна на управление. За съжаление, 3 март за Родопите не настъпи. Тук инвестицията в бъдещи гласоподаватели започва от ранна възраст. Тези деца от село Кочан са завършили курс по Коран. Получават свидетелствата си от местното партийно ръководство. И всеки, който се опита да се отклони от тази вяра, бурята ще го откъсне много бързо и ще го смаже. Децата в областта минават специално обучение по религия в Турция. Учиме също така и свещената арабска азбука. Кой е организирал тези посещения в Турция? Това може да се обърнете към ДПС, майче. ДПС? Да. А на изборите за същата партия ли ще гласувате? Тя е нашата партия. Недим Таламанов е бил учител в Рибново, но е уволнен, тъй като защитавал светското образование в училището. Около 100 деца са заминали за Турция. На всяко дете му се заплаща. Примерно, ако го няма 20 дена, $200. Ако го нямат един месец, $300 му се плаща. Поведението на децата се променя. Обличат ги със специални дрехи, които не са характерни за нашето облекло. От ДПС отказаха коментар, въпреки многократните ни опити да получим и тяхната позиция. Няма да отговаря. Няма да отговаряте? Да. Вие като мюфтия на Гоце Делчев, знаете ли кой дава парите за обучението на деца по религия от България в Турция? Значи има си програма, има си споразумение между България и Турция. Ходжите в вашето мюфтийство участват ли с пропаганда в изборите? Не. Сигурен ли сте? Поне това, което коментираме, това, което виждаме, да. Мюфтийството в Гоце Делчев е един от религиозните центрове, които бяха проверени от ДАНС преди година, след като имами от региона бяха обвинени във връзка с ислямистки фондации. Тогава екипът ни откри литература в джамиите на забранените от съда организации Ал-Уакф Ал-Ислами, ОИРК и Фондация Вяра. Видяхме залепени други материали на 2 забранени фондации Вяра и ОИРК. Знаете ли, че са забранени от закона за проповядване на по-крайни ислямски идеи?
Голяма работа сте, голяма работа сте. Не искам да коментирам. КОИРК се разработва от службите за връзки с мюсюлмански брати. Чували ли сте за мюсюлмански брати? Не. Аксиния Влайкова е уволнена от училището в Сатовча, след като отказала да посещава курсове на забранената фондация Вяра. Семинара се проведе в Сатовча. Лицето, което водише семинара, не е от Сатовча. Не знам как се казва. Той е духовен водач, се представи, не знам откъде, от Саудитска Арабия. Лекцията беше за смъртта. Смъртта е отворена врата към рая. Раздадаха ни касети и там чуват се как пеят птички. Рай! Показаха ни рая. Също се изплаших от това, че останахме без работа. 21 век да не можеш да работиш работата си, защото не искаш да ходиш на курс Коран. Не знам. Съжалявам. Властта моите ръце. Не е сигурно. Това искам да бъде. В мене е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Властта моите ръце. Не е сигурно. Това искам да бъде. В мене е концентрирана властта, не е в вашите депутати. Точният превод на части от изявлението на премиера на Турция на български език, направен от журналистката Нихал Юзерган, включва: ние не правим никаква разлика, нито отделяме нашите братя в Тракия, които възприемаме като част от нас. Тракия за нас същевременно означава Солун, Гюмурджина, Ксанти. Тракия означава Делиормана, Кърджали, Вардар. Ако отидем по-назад, означава Скопие, Прищина, Призрен, Сараево. Значи нашите хора не могат да разберат, че циганизацията е турцизация. И ако не се обърнем внимание на този въпрос, ние сме подготвили модел за решаването му, аз нямам обяснение вече в България ли живеем и български правителство ли е това. Не е въпрос само да откриеш магистрали. Това е най-малкото. Въпросът е, че България като нация загива. Не казвам вископарни приказки, не са глупости. И който ни ги проумее тия неща след 10, 15, 20 години, аз само за пример ще ви дам. От 100 деца раждани в България, повече от 50% не са българчета. След 20 години какво ще стане с тези деца? В Руен празнуваха вечер на турската култура. Това стана под звуците на чалга. Никой от присъстващите не знаеше името на поне един турски творец. В селото с преобладаващо турско население Руен не се честват празниците на българщината. Жителите тук говорят развален български или изобщо не говорят езика, но за това пък се организира вечер на турската култура. Помещението лека по лека се препълни, а прииждащите не спираха, въпреки че изобщо не знаеха за какво идват. Идвам да гледам, то направим. Ма какво има? Не знам аз какво има тук, сега идвам я. Ма какво има тук? Концерт, за концерт идваме. Ма какъв концерт? За Господа. За Господа не е ли? Кой Господ? Нашата находята, как казват, било да прави български. Решихте така в Руен? Решението е във всяка община, където преобладават повече турци, нали, във всяка община така да се преместим. Тая година в Руен, друга в Айтос, където има турци. Където има турци, така ли? За да опознаем старите си традиции. Никой не знаеше кой е поетът Реджеп Кюпчу и явно никой не се интересува от турската култура. Реджеп Кюпчу, знаеш ли кой е? Не знам, не го познам. Реджеп Кюпчу, знаете ли кой? Не знам. Реджеп Кючук, не знаем го. Не чували никога за него? Не се чухме, да. Не го познавам. Ние не стоим тук и не ги познаваме, да ти кажа, не. Всички идваха, защото просто ходжата в Руен е казал така. Нещо, което се е случвало и по избори, както многократно сме ви показвали. Как разбрахте за него? Минали хожата вика. Кой? Хожата. Какво ви каза? Не вика там махалата, че ще има концерта вечер. Вика ли, оджата ли? Ко се казва? Какво каза ходжата?
Българските традиции не е ли хубаво да се опознават? Да, не е български културен център, турски културен център. Затова е учреден. Не трябва ли да опознават българските традиции? Те си го опознават. Опознават си, да. Вие българка ли сте или сте туркиня? Българка, турката тебе ли ги избис? Не може да помня. Българка, ама не може да говорите български. Да, не може да говоря. Кога ще се честват и празниците на българската култура тук, нали Руен също е българска община? Кметът, разбира се, избяга от въпросите ни. Така, кога ще видим вечер на българската култура тук в Руен? Значи започва това представлението, после ще ви дам интервю. Излезте вънка и чакайте. Кажете с няколко думи. Кога ще видим вечер на българската култура? Дръпнете се. Бургаският общински съветник от ДПС Селим Иса не пропусна турското празненство. След като видя нашата камера, от първият ред той бързо се премести на по-заден. Всичко приличаше на предизборен митинг на ДПС. Никой не знае за какво точно е тук, но без смисъл всеки изпълнява това, което му е наредено. Вие защо искате още джамии? Искаме, защото сме много народ. Само тук не е, в цяла Турция. В Турция са много повече. Турция какво общо има тук с България? Общо е една религия, един Коран. Вие имате достатъчно много джамии, а говорите и за Турция. Ще идват още мюсюлмани от Турция или какво? Не сме казали, че ще идват, но викаме, че имаме там подкрепата. Едно време, като водихме тамка, имаше мрежа. Голяма, не може да се мини. Турците що ги пущат? Те трябва да ги спрат. Сигурно не могат. Не могат. Не можем. Никой ще ги спрем пък. Турците. Те там, тяната граница, дето им минават там, те трябва да ги спрат. Те не могат. Те ги пуснат, вземат им парите на хората, пущат ги така на гьотери. Каналджиите имате предвид? А турската полиция защо не ги спира? Не да ги знам. Те не ги пушат. Те ги пущат сигурно така. А турската полиция защо не ги спира? Да ги знам. Те не ги пушат. Те ги пущат сигурно така. А турската полиция защо не ги спира? Да ги знам. Те не ги пушат. Те ги пущат сигурно така. Уважаеми господин Станишев, ние, моята партия БСП, имаме историческа вина пред българските турци за възродителния процес, за насилствената смяна на имената и се извиняваме за това. Вие затова ние не искаме само местната власт. Ние искаме властта в държавата. Затова ние не искаме само местната власт. Ние искаме властта в държавата. Постоянно тече един процес на прекрояване на границите съобразно етническите граници в целия. Затова дали в явна форма, т.е. радикално, с сила, войска, танкове, и дали в тиха форма така, пълзаща, уж умна, уж с използване на демократични трикове механизми, това ще продължава, уважаеми дами. На мероприятието присъстваше и Ахмед Башев, кмета на община Гърмен, който бе арестуван и заподозрян преди известно време за подбуди към проповядване на ислямски фундаментализъм. И той не пропусна от трибуната на този уж възпоменателен митинг да агитира избирателите в региона. Затова ние не искаме само местната власт. Ние искаме властта в държавата. И трябва да е ясно на всички, че след една година отново има избор. Едно време, като водихме тамка, имаше мрежа. Голяма, не може да се мини. Турците що ги пущат? Те трябва да ги спрат. Сигурно не могат. Не могат. Не можем. Никой ще ги спрем пък. Турците. Те там, тяната граница, дето им минават там, те трябва да ги спрат. Те не могат. Те ги пуснат, вземат им парите на хората, пущат ги така на гьотери. Каналджиите имате предвид? А
А турската полиция защо не ги спира? Еми, не да ги знам. Не ги пущат. Те ги пущат сигурно. А турската полиция защо не ги спира? Еми, не да ги знам. Не ги пущат. Те ги пущат сигурно. А турската полиция защо не ги спира? Еми, не да ги знам. Не ги пущат. Те ги пущат сигурно. Брутално нападение в центъра на София. Жертвата е 20-годишно момиче, което лекарите в Пирогов спасиха със спешна операция. От мястото на нападението включваме нашият репортер Методи Владимиров. Методи, брутално нападение. Каква е твоята информация и стабилизирано ли е вече състоянието на младата жена? Добър вечер, Камелия. Информацията, с която разполагаме, е, че да, младото момиче е стабилизирано. 20-годишната Виктория вече няма опасност за живота. След дълга борба лекарите успяха да я спасят. Установена е и самоличността на извършителят, който по информация е от арабски происход. Младото момиче е студентка, която работи в този денонощен магазин зад нас, който имате възможност да видите. Тук е станал и трагичният инцидент. Късно снощи, малко след 2 часа, неизвестен мъж влиза в магазина и напада младото момиче, искайки оборота на заведението. Минути след това момичето е наръгано над 10 пъти. Предлагам сега малко повече информация за трагичният инцидент да видите във видеото, което подготвиха колегите Теодора Николова и Николай Николов. Жестоката история се разиграва на улица Пиротска в центъра на столицата. Около 2 часа през нощта, в денонощен магазин, където младото момиче работи като продавачка, влиза крадец и иска оборота от Виктория, след което я напада с нож. Ами, доколкото знам, не се е опитала да го спре, а той направо е започнал да я мушка. След като е поискал оборота и, нали, тя му казала, вземи си, каквото искаш, той е продължил, нали, направо да я мушка в областта на шията, на тила, на ръцете. Пострадалата е закарана в Пирогов в критично състояние. Влезла, просто успяла да се откопчи от него и е изтичала пред магазина. В съседство има жива охрана и някакви следващи клиенти са й оказали първа помощ. Медиците успяват да я стабилизират и в момента е безопасно за живота. Нападателят е от редовните клиенти. В района всяка вечер се събират араби, които често и създавали проблеми, разказа брата на Вики. В магазина идват, те не говорят български, заяждат и се постоянно, такива неща. Мамили се с фалшиви пари много често. Те влизат, предрежат се, бутат се по 15 човека, искат да крадат, искат да лъжат, не искат да говорят никакъв друг език. Просто е ужас, как малко стане по-тъмно навън и те събират на пейките и не се чува никаква друга реч, освен тяхната. Първи за инцидента научават от ВМРО. Тяхната централа е на метри от мястото, а и Виктория е тяхна симпатизантка. От ансамбъла за народни танци, в който Вики играе, също подкрепиха момичето. Искаме центърът на града, държавата да бъде изчистена от нелегални мигранти. Не искаме да виждаме тези хора да се размахват тук пияни и заляни с ножове по улиците. Искаме тези хора да бъдат там, където е мястото, по-родните места. Едно прекрасно дете, която е много интелигентна, учи в момента политология в Софийския университет, знае 2-3 езика, танцува много хубаво. В магазина, където работи Вики, и отвън има камери, които са заснели целия инцидент. Това е помогнало на полицията да разпознае извършителя. През целия ден днес имаше засилено полицейско присъствие в района на улица Пиротска. Както разбрахте, самоличността на извършителят вече е известна и е мобилизирана специализирана група от полицаи, които се занимават с откриването на извършителят. Иначе трябва да ви кажа, че тук в центъра на София полицейското присъствие е изключително засилено. Има полицейски патрули, които са блокирали основните улици около магазина и не допускат коли да се движат в преките на улица Пиротска. Има и група от полицаи, която непрекъснато обикаля тук пешеходната зона и проверява всички минувачи за евентуални нарушители и търсят самоличността на извършителят. Това е и с цел да се избегне евентуално напрежение между гражданите. Това е за сега тук от центъра на столицата. Среднощен бунт в лагер за бежанци в София. Стотици граждани на Ирак и Сирия държаха с скандиранията си будни хората от столичния квартал Овча купел. Хората от квартал Овча купел се оплакват от шума от общежитието. Разказват, че скандиранията за статут не са единствени и че често са чували и ислямистки такива. Ще подпадат този народ да стане от Косово, да крадем Бетев. Да.
Защото нашия народ, като се дигне, няма да оставя един паметник техния църкви. Да знаят. Ще подпалят този народ да стане от Косово. Бетарден Бетеш. Да. Защото нашия народ, като се дигне, няма да оставя един паметник техния църкви. Да знаят. Пореден инцидент в дома за временно настаняване на чужденци в столичния квартал Овча купел. 2 сирийски граждани са се сбили с охраната. Поводът: единият чужденец е обитавал центъра, а другият бил негов гост и не е бил допуснат вътре. Чужденците са арестувани, а гардовете са били прегледани в болница. Хората от квартал Овча купел се оплакват от шума от общежитието. Разказват, че скандиранията за статут не са единствени и че често са чували и ислямистки такива. Кабалешково араби окупират земята, сириец се изкупи от декари, за да строи къщи и да продава на кувайци. Ние даваме пари и работа за целия град. Мюсюлмани сме, ще дадем пари и за джамия. В момента сириецът строи 9 къщи, в съседния парцел ще има още 6. Крайната цел 120 къщи за кувайци. Затова местните вече наричат това място арабския квартал. И съжалява, че заради безпаричието, до което ни докараха продажните политици, са принудени да се простят с земята, за която дедите им са проливали кръв. По-хубаво да не даваме да изкупуват моите мичи. Защото всички ще дойдат и ние ще останем без земя. Ние защото ставаме малко българите. България остава с малко хора, да. И така е. Той ще ни превземат инвазия. Те вече ни превзеха тук около нас. Заради безродната и антибългарска политика на правителството, скоро това парче земя ще бъде в ръцете на чужденци. А всички ние ще станем роби в собствената си държава.